Здравейте на всички, казвам се Борис от Анди Борко. Днеска ще играем на някаква игра с футбол. Нека започваме. Малко така съм играл матча, бяхме 1-1. Сега пак започваме. Да ви кажа никой от вас сме. Ето този бял-синий. Ето ще ни карат. И аз направих ножица. И няма жълт картон, много добре. Просто се прави, че много разбирам, но нищо не разбирам от футбола. Но просто играя такива игри, защото ми е забавно. И сега тръгвам с топката, подавам. И след това не спинтирам.